Продължаваме с Илиян Василев, който е донесъл една графика, която най-отгоре има една плоска линия, която напомня... най-отгоре червеното, да. Да, най-отгоре червеното. Между другото не се вмесва в координатите на тая графика, защото... Което ми прилича на мен на flat line, тая линията на смъртта, като спре сърцето и се чува един... Пиу и е равно. Не, значи, това, а е това много... какво е? Това е от днеска в края на деня цената на борсата в TTF, която е TTF, е холандската борса, на която, между впрочем, се базират котировки при договори за газ, които ние може да вкараме на Ревитуса. Значи, това са нещата. И Европа, примерно, ако сте белгийски, холандски и всеки друг, защото това не е само тая борса, това е цената на края на деня на природния газ, който се продава на търговците. Намалява. 12, там, намалява, вижда. Това е под 12,5, това е примерно 12,2. Тази линия а горе на смъртта, е нашата линия, която е 22,5. И сега. Неизменна. Уважаеми зрители, ако вие се чувствате особено удовлетворени от това, че сте на картата на Европа, на газовата карта на Европа, сигурно с голямо удоволствие ще разберете, че тая огромна разлика между 22,5 и 12,5, това е огромна разлика. Огромна разлика. Това е 70% по-ниско. Сега, в България могат реално, защото аз се занимавам с това нещо, реално, именно поради откъсността и доминацията, и той газ 22,5 се плаща на Газпром. И притчата, която ви набиват от това, че руският газ е най-евтин, защото това е, дори това е бездоказателствено твърдение. Той е, нали, като щампа. Казва ви се, руският газ никой друг не може да бъде по-евтин. Дори Теменушка Петкова каза, че пада с 5% цената. И сега тук ще ви кажа, и това е най-голямата манипулация. Аз направих изчисления и призовавам всеки, който оспорва това нещо, да излезне. Теменушка Петкова, заедно с другите шефове на енергийните дружества, подведоха българските зрители и общественост за това, че те са сключили такава сделка с Газпром, т.е. Булгаргаз е договорил с Газпром сделка, при която е постигнал 5% намаление на цената на, газ, на природния газ. Това не е вярно. Не само, че не е вярно, ами цената е по-висока. Защо? Тая графика ваша го показва, че ние твърдо, постоянно плащаме най-високата цена. И ще ви кажа защо. Това е $238, между другото, превърнато от евро на мегават. Защо? Защото твърдението беше, че има 5% намаление на цената, а това е точно от гледна точка на стойността на природния газ, който е закупен миналата година, някъде над 700 милиона долара. 44, нали, те се хвалиха, че спестяват 44 милиона заради страхотните преговорни възможности. Нищо подобно. Те 44 милиона е транзита през Румъния, който вече не го плащаме. И сега забележете какво става. Значи веднъж пестиме 44 милиона от транзита за... Обаче цената, крайната цена, която КЕВ обяви, не е 5% намаление, а 1,8 намаление. Какво означава? Това означава, че цената на Газпром е по-висока нетно. И единствената причина да има някакво намаление, това е просто 5%, т.е. махнатия транзит. Което е, още веднъж доказва, че нито Газпром продава газ на хъба, за да ни осмисли поставянето на картата, нито ни продава по-добър газ, напротив, по-скъп става природния газ. Между другото, това е днеска, понеже работя с те, трябваше да правя за клиенти една сводка, се оказва, че природния газ се продава в Турция на между $225 и $228 на 1000 кубически метра, а при нас е с $10 отгоре. Природният газ в Унгария, която отказа да дойде, Орбан отказа, нали? Орбан бил много голям руснак, такъв, но когато стане просто за унгарски интерес, той си го защитава и не отиде. Тоест, ние сме изцяло, напълно под този похлупак. Игрите с Балкански поток, че ще бъдем център за диверсификация, че ще помогнем за... Още нещо. Газопреносната мрежа, която ще върви, вижте, към Сърбия. Всичко има това, две роли, които
ние с вас като потребители и данъкопаци, защото имаме две качества. Едното е, дали ние имаме някаква изгода изобщо от това, че някой прави големи инвестиционни проекти за транзит, или основната, и тук го натъртвам, основната и първостепенна задача на енергийната политика на България е да направи най-евтин газ за българските потребители, индивидуални, т.е. гражданите, и индустриалните, т.е. те, които произвеждат. Това е задачата. Не е задачата да се ангажират с някакви супер проекти и да се хвалят, че на Булгартрансгаз му докарали 400 милиона лева отгоре повече заради турски поток. Защо? Защото от надплащането, ето, между горната линия и долната на годишна база, като ги изравните, това означава някъде около 200 милиона долара, че ние надплащаме. 200 милиона. И когато на базата на тези годишни надплащания и ми излезне човека на Булгартрансгаз, ама аз ще взема 400 лева отгоре, т.е. какво правим? Те през цената на газта ни вземат парите, а през транзита ни връщат и най-накрая ние сме на картата на Европа. Да, ма излиза така, че Борисов успява да излъже всички. Никого не лъже. И как не лъже? Никого ето, не лъже. Хората се чуват от министър Петкова, че газа вече струва по-евтино. Вие казвате, че това е абсолютно невярно. Показвате ни графики, в които се вижда, че плащаме най-скъпия газ. Следователно, ние сме изключително и изцяло приклекнали пред руския интерес. Строим, в този смисъл за българския граждани. Строим Балкански поток, който всъщност е турски поток. Лъжим американците, че ще диверсифицираме, а всъщност количествата, които купуваме от Русия, са заковани, веднъж предварително платени. Нито договорихме, по-ниско равнище на задължителните покупки на take or pay. Нито договорихме по-гъвкав график на заявките, защото това е много важно. И, добре, кого лъжим сега? Ами вижте... Нито строим по 5 км на ден, нито по 7. Защо американците се държат по този безумен публичен начин, който внушава, че нашия господин Борисов успява всичките да ги обладае, охажва, обгрижи, обича и излъже. Вижте, той какво може е примерно това? Да... На чисто психологическо ниво, извинете ме, господин Василев, това изглежда отвратително. Ама това не е първия път. Ако си спомняте, в началото на 90-те години, Западът, който ние всички въвеждахме, големи надежди давахме, той изведнъж абсолютно безпринципно сключи споразумение и сделка с Луканов. Той фактически тогава легитимира модела на преход, на който ние в момента всичките сме. Това е история. И сега Борисов се опитва да наново, но има голяма разлика. Между представата, която Борисов, примерно, той среща с Тръмп, излиза и той казва какво е станало на среща. Не Тръмп. Отива примерно на срещата с Путин и той казва. Много рядко Путин ще каже, че той бил едно или друго. Просто те не се занимават. И понеже самия Борисов е източник на информацията и то умело манипулира хората с идеята, че за тях е по-важно да бъдат на карта на Европа, което не значи нищо. Това е най-празнословието. Да, ама когато ние констатираме всичките тези неща и вашия нов проект Алтернативи и анализи, друг е въпрос и може би друг път ще го коментираме за вашето скъсване с общия ви проект с Алекс Алексиев. Това е отделен въпрос. Не, нищо не съм скъса с Алекс. Алекс почина, иначе всичко е много приятно. В смисъл няма проблеми там. Приятно е от гледна точка на дипломацията, нали? Но да. Както и да е. Това е друг въпрос, друг така, разговор. Така и не е. Да. За наследствеността на идеите и така нататък, за лоялността и човечността. Как ще се прекрати цялата тази игра на официално лаготане, от което губим ние всичките? Ами, как да ви кажа? Първо, можем ли въобще да защитим националния си, извинете ми, интерес пред един могъщ, доминантен организъм като Русия на Путин? Как да стане това? Отгоре на всичко сме ги измамили с едни пари по Южен поток. Сега това е другата тема, как сме ги измамили. Но вижте, целият проблем, аз затова казвам. Проблема е в това, че нас ни управлява модел. Власт, която е абсолютно идентична на Ердогановата и на Путиновата. В дадения случай Борисов
му е лесно, защото Путин реализира нещата чрез негови компании, които се свързват с компаниите на Бориса, които се свързват с компаниите на Ердоган. И проблема е, че нашата общественост не може, и миналия път съм го казал, тя не може да направи връзка между собствената си бедност и, и онова, което при нея е несъстояло се, като дори като житейска перспектива, и онова, което Борисов и той тип прави. Защото ако, както в Перник виждате, ако хората нямат вода, утре нямат ток и нямат парно и въпреки това не протестират, извинете, какво значение има там, че примерно им, ето, от 12,5 евро те ще плащат 22. Ами утре могат да им кажат, ми 25 евро. Е, сега идва тол системата. Това е също един отделен и безумен. Тол системата, това е феноменална история, тъй като докато храбрите патриоти браниха нашите транспортни фирми от лошия Макрон, изведнъж се оказа, че от 1300-1700, която е годичната винетка, изведнъж те ще трябва да плащат такива феноменално по-високи цени. И тук не е проблема, забележете, от това, че ще отидат повече, че ще събираме повече пари, които ще отидат пътната мрежа, които нали, ще направим страхотни неща. Нищо подобно. Тази маса пари от 10 единици, 7 единици ще се вземат от администрация, от далавери, от всякакви... Да не отиваме към тол системата сега, да. Много ви се моля, за да преодолеем горчивия хап от триумфите на Борисов, фирмите на Ердоган, на Путин на Борисов, и свързаните и да. С него, плюс интересите на щатите да и плащаме предварително самолетите. Всички се договарят, а ние сме излъганите камили, които наистина ходят в мирисани от безводие, от боклуци и от липса на информация. И само за това смятам, че все пак има някаква остатъчна надежда, че информацията и графиките нещо могат да донесат. Не, вижте, аз съм просветление. Аз съм относително. Това е. Все повече хора гледат, четат и се интересуват. Сега аз сигурен, че в някакъв етап критичната маса или прага ще бъде достигнат. Абсолютно съм сигурен. Добре, ние ще говорим тепърва много скоро за възможните алтернативи на цялата тази агония. А сега ви благодаря за това участие. Благодаря. Продължаваме нататък. Като търсим отговор, има ли начин все пак от агонията да се преродим? Чакам си следващите гости. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Българското общество като организъм. Агонизиращ или трансформиращ се. Ще чуете един интелектуален дует на професор Коста Костов и публициста Ивайло Нойзи Цветков за шансовете на този организъм да оцелее. Мария Кауфман в ролята на писател и сатирик с непубликувания си още шопски еротикон. Какво ни казва известната флейтистка и дъщеря на академик Николай Кауфман за българската алчност и всеядност, когато чете за ненаситната баба Пена от село Крив Корево? Останете с нас! Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.